Здравейте, аз съм Кривия и днес ще ви покажа как да си направите сервер на Minecraft без плагини. Ако искате плагини с плагини, напишете в коментарите. И да, ето това е страницата на Minecraft.net. Ще бъде в описанието. Опа, да, пръках. За да си направите сервер, виждате ето тук и цъкте надолу от Minecraft Survival. Аз вече го имам и затова ще го взема. Така. Къде ме отида? Окей. Добре, тук имам готов сервер. Така. И ето това трябва да представлява. Не го бъркате с обикновения Minecraft, защото ето също е. И си правите някаква папка, наречете. Аз ще кръстя сервер 1, защото има вече за сервер. Влизате и искате на Minecraft Survival. Чакате го да зареди. И после ще ви обясня какво трябва да правим. Да кажа. За да се опнете, да си направите админ, напишете оп и вашето име в Minecraft. Ето моето е Ziggy и ето опнах се и като свърши, пишете стоп. Винаги когато излизате от игра, пишете стоп, защото иначе може да не се запази и ако сте играли примерно час, този час игра няма да ви се запази и накрая ще достате за нищо. Да, ето този файл. Това са настройките на сервера. Ето тук Generate Structures за това, за сградите, за селата и темплите. Spawn Monsters за чудовища, за монстъри. PvP, каквото искате, за да го промените, пишете false. Online mod пишете false, задължително, защото иначе няма да можете да влизате, ако нямате купен акаунт. Това Spawn NPS, не знам какво е. Тук сервер IP е едно от най-важните неща. Влизате в Run и пишете cmd. И ето това би трябва да излезе и пишете ipconfig. Омега. ipconfig. И да, търсите Ethernet Adapter Local Array Connection. И търсите IP адрес. Ето го вашия IP адрес. 192 е моя. Аз го помня наизуст. 192.168.1.24. И ето. Добре, вече с това свършихме. И цъкте Yes, за да се запази. Пускате отново сервера и той ще се заради вече по-бързо. Ще почва от 49, примерно от 72, 95. И това. Вижте, майн. Чакайте малко, обърках. Вижте си в What's my real IP и това ще го има в описанието. Ето ми го реалното IP. Спирате го и отидете в Minecraft. Никога не изключвайте Minecraft сервер, самата програмка, когато играете, защото така просто нямате, как да кажа, нямате смисъл, сервер не е включен. А за да влезете вие, можете да си напишете 192.168.1.24. Така, 2, 5, 5, 6, 5 и можете да се джойните в сервера. Но, ако го пратите това на вашите приятели, те няма да могат да влязат, защото ако нямат, примерно, ако не са във вашия модем, свързани във вашия модем или рутер, те могат да влязат. И сега, ето тук пишете 95, аз не си помня IP-то, ето ми го IP-то. И пишете, им пратете това. 25, 5, 6, 5.
Обаче това не е вашето IP, така че вие трябва да напишете вашето. Примерно, вашето може да е, извинете за това, вашето може да е 681, такива неща. И ето, join server. Ето. Вече сме лопнати, можем да си използваме модове. И ето тук имате, спомнахме се в What the fuck, какви са тия крипари тук долу? Да, някакви крипари. И да, ето го вашия world. За да вие можете да влезете по още по-лесен начин. Ето, аз тук го имам запазено, но вече ако ви мързи да го запазите, нали, за да влезете по-лесно вие, другите няма да могат да влязат, вижте local host. И ето, вижте, connecting to the server. Да, нещо се е прецакало, нищо. Да, показах ви начините как да влезете, вашите приятели да влизат. И това ще бъде от мен. Ето, когато влезете, когато излезете от сървъра, пишете стоп и то се изключва. И да, това ще бъде от мен. Пишете в коментарите дали искате да направя клип как се прави сървър с хамачи и с пугини, по-точно букет. И това ще бъде от мен.